Амире е новото атрактивно интериорно покритие, създадено да придава индивидуален завършек на всяка боядисана повърхност. Това е високоустойчиво прозрачно топ покритие, усъвършенствано с деликатен златен и сребърен блясък. Изящно допълнение за много продукти, което трансформира обикновеното в магическо. Може да превърнете обикновената боя в истинско творение. Може да озарите и обновите различни видове полирани и релефни мазилки, добавяйки индивидуален почерк. Амире е идеална за създаването на специално настроение за всяко помещение и придаването на мек фон на обстановката. Преди да започнете работа, внимателно разбъркайте продукта. За нанасенето използвайте късовлакнесто мече с среден размер, като преди да започнете го прокарайте по суха повърхност, за да отстраните излишното количество. Просто нанесете един слой амире върху боядисаната повърхност с вертикални и скосени движения. Уверете се, че блясъкът е разнесен равномерно и гладко по цялата повърхност. Изящно покритие с магически блясък, което може да трансформира и озари всяка боядисана повърхност. Изключителен представител на Adcolor за България – Теразит ЕООД. Повече информация за продуктите може да намерите на adcolor.bg.